Здравейте всички, добре дошли обратно в канала. Това е втория влог. Днес все още обаче съм на училище и съм тук с... Баба ти е на училище, здрасти, ай мае. Грал. Тук съм с Ема. Днешния влог ще кажа... значи, преди малко бяхме на обяд и имаше кебабчета. Кебаб? Ти си кебаб. И Дари си взе 2 кебабчета и аз изядох едното. И казах на Никол и на Ива и на София да не казват. После Дари се върна и всички излагахме, че не съм изяла аз кебабчето. После обаче тя каза, че това не е нейната чиния, защото е само едно кебабче, тя си била взела 2. След това аз си взех нейното кебабче. Нали, аз си казах, че съм и взела нейното кебабче. И нейната реакция беше просто очарователно чудесна. Тя ме погледна и каза: "Хей, Софи, това не е моята чиния, защото в моята чиния имаше 2 кебабчета, не си вярвам." И след това аз казах на всички, дето ми бях казала да не казват, всъщност да кажат. И тя пак каза: "Аз не ми вярвам." Сори, че някакви рандъм дечица влязоха в стаята, която снимахме. И трябваше да спра виното. Това е продължение. След малко ще изгорктиш. Добре, твой ред. Здравейте! Това там е дете, дето познавам от детската градина. Тя е нахална. Вече ми е писал на Ти нея. си нахална. И, не знам какво да кажа повече. Връщай се. Говори. Връщам се. Аз се върнах. И аз не знам какво да кажа повече. Тъй, че това ще бъде края на днешното драматично... Няма да ти се види телефона. На днешното драматично видео. И сега трябва да се връщаме в другата сграда. Защото... Спри тая музика. Защото нашия учител и класен има едно... Клубче по карате. Да, клубче по карате и ние трябва да ходим. Чао, чао! Хубав ден. Абонирайте се за канала. Да.